Момци, какъв извод правим за днеска, бе? Много бързо са колата. И тук не е залъпена обстановка, да колко иска. Каш. С чужда питка помен на това. Абе, то защо не си изцедил лимона в мартинито, бе? Да, поръчах ми се повече ранчо, колко ми да иззъмни. Данчо, 2 часа по-късно почна ли да идеш, бе? Той май се уява. По-късно 5 кг отгоре. Ресторант купех, тате. Дърма Данчо. Тате купех го, виж, тате. Дърма Данчо. Има някакви, ще ти щупвам зъбите. Апчо, едно масе. Бе, аз знам с тебе, брат. Не, ай, няма се. Тебе бягам, че Как автопик от крут саботи придется в эту яму сойти, в эти сети тетки масти черной заплати головушкой. Добре, слайбвай на една страна. Не става, бе, чикия. Най-ефтата е 9 лева, че най-ефтата за 9 лева. Виж, леко ли сега? Тук колички ли продават ли? Ай, ти смат само да... Ма то ще ни изглежда къса правили. Ма ти как я прави? Тя замразена е, брат. Аз ти я замразена, ама. А, Олго, Френ, тя замразена, топлят, тя сготвят, тя пускат тук тебе. Тя... Що просто отиш сега до Леля Веса? Леле, бе, са, брат. Леле, бе, Тя ще я стопли. кака веса ще ги оправя.